Здравейте, казвам се Михаела Георгиева Янева и днес ще ви представя как квантовите изчисления играят важна роля в четвъртата индустриална революция и как тези технологии могат да стимулират иновациите и растежа в различните индустрии. Ще разгледаме как тези нови технологии променят динамиката и индустриите, създавайки нови възможности и предизвикателства. Четвъртата индустриална революция е уникален етап в глобалното технологическо развитие, който е маркиран с преломни иновации в различни области. Това е период на радикални промени, в който дигитални, физически и биологични технологии се комбинират по начин, които преди бяха невъзможни. Технологии като изкуствен интелект, интернет на нещата, 5G мрежи, роботика и автономни системи вече играят основна роля в трансформирането на индустриите, създавайки нови бизнес модели, нови форми на производителни процеси и нови подходи към решаването на глобални проблеми. В този контекст, квантовите изчисления предлагат уникални възможности, които надхвърлят възможностите на традиционните компютри. Технологията на квантовите компютри позволява обработка на информация по начин, който е драстично по-бърз и мощен в сравнение с класическите методи, като може да решава изключително сложни проблеми, като например прогнозиране на климата, разработване на нови лекарства и така нататък. Тази способност да се справи с проблеми, които не могат да бъдат решени с обикновени компютри, прави квантовите изчисления един от най-важните фактори в рамките на четвъртата индустриална революция. Четвъртата индустриална революция се отличава с няколко ключови характеристики. Първо, свързаност. Милиарди устройства по света вече комуникират помежду си в реално време. Умни телефони, сензори за водите, дори биометрични данни – всичко е част от една огромна мрежа. Благодарение на изкуствения интелект и роботиката, процесите стават все по-автономни. Заводите вече имат умни производителни линии, които адаптират работата си без човешка намеса, което го прави една огромна автоматизация. Дигитализация. Всичко се превръща в цифрови данни, от финансови транзакции до здравните ни записи. Това отваря врати за по-бързи и точни решения. Системите стават интелигентни. Машините вече не просто изпълняват команди, а анализират огромен обем данни и вземат решения. Например, предсказват повреди в оборудването или оптимизират енергийния разход в градовете. Сега да се фокусираме върху квантовите изчисления, една от най-пробивните технологии в четвъртата индустриална революция. Класическите компютри, които използваме днес, работят с битове, единици информация, които са или 0 или единица. Но квантовите компютри използват кубити, които са нещо невероятно. Те могат да бъдат 0 и единица едновременно. Това се нарича суперпозиция. Освен това, кубитите могат да бъдат преплетени, т.е. промяната в един кубит мигновено влияе на друг, дори ако са на километри разстояние. Защо това е важно? Представете си, че трябва да намерите изход от лабиринт. Класическият компютър ще опитва всяка възможна пътека една по една, но квантовия компютър може да тества всички пътища едновременно. Нека да дадем реален пример. В химията. Класическите компютри имат сериозни затруднения при моделирането на химични реакции, особено при сложни молекули. Например, в изследването на нови лекарства. Квантовите компютри могат да моделират поведението на молекулите с висока точност, което позволява ускорено откриване на нови медикаменти. За да разберем как функционират квантовите компютри, трябва да разгледаме основния начин, по който те обработват информация. Вместо да използват традиционни логистически операции с битове, те работят с квантови гейтове, които управляват състоянието на кубитите. Това им позволява да обработват множество възможни решения едновременно, като значително ускоряват решението. Едно от ключовите им предимства е паралелната обработка. Докато класическите компютри изчисляват решенията последователно, анализирайки всяка една възможност по-отделно, квантовите компютри могат да обработят всички възможни резултати наведнъж. Това драстично намалява времето за решаване на сложни задачи и ги прави изключително ефективни в сфери като оптимизация, криптография и научни изследвания.
Квантовите изчисления са ключов катализатор за развитието на четвъртата индустриална революция. Те надхвърлят възможностите на класическите компютри, предоставяйки революционна изчислителна мощност, която ускорява техническия напредък в основната сфера на четвъртата индустриална революция. Основни начини, по които квантовите изчисления влияят на четвъртата индустриална революция. Квантовите компютри могат да обработват огромен обем от данни за секунди, като значително ускоряват алгоритми като Support Vector Machine и Quantum Boltzmann Machine. Това позволява на AI да разработва модели и да взема по-добри решения в реално време. Квантовите технологии предлагат нови методи за криптиране на данни и защита срещу кибератаки, което е от решаващо значение за сигурността на дигиталните системи. Иновации в логистиката и производството. Квантовите компютри могат да използват алгоритми за подобряване на процесите, което помага за намаляване на разходите и времето за транспорт, производство и доставка. Квантовите изчисления не просто подкрепят четвъртата индустриална революция, те ще бъдат основен фактор за неговото ускорено развитие, разширявайки границите на възможното в технологиите и индустриите. Примери за реални постижения в квантовите изчисления подчертават тяхната невероятна мощност и потенциал. Един от най-известните примери е Google Sycamore 2019 година, който постигна квантово предимство, като реши задача за 200 секунди. Задача, която би отнела 10 000 години на класически компютър. Това демонстратира как квантовите компютри могат да извършват изчисления с невиждана досега скорост. IBM Quantum разработва алгоритми за подобряване на индустриални процеси, които подпомагат за по-добра ефективност и оптимизация в различни индустрии. Volkswagen използва квантови компютри, за да предсказва и управлява трафика в големи градове, което помага за по-ефективно движение и намаляване на задръстванията. Квантовите изчисления оказват значително влияние в различни индустрии, като трансформират процесите и водят до иновации. В производството квантовите компютри оптимизират производствените процеси и помагат за създаването на нови материали с уникални свойства. В здравеопазването квантовите изчисления ускоряват откритията на нови лекарства, като позволяват прецизно моделиране на молекули и тестване на възможности за лечение. В финансите те подобряват управлението на рисковете и правят пазарните анализи по-точни, като отработват огромни обеми данни за кратко време. В енергийния сектор квантовите компютри подпомагат за оптимизиране на разпределението на енергийни ресурси и повишават ефективността на възобновяемите източници като слънчева и вятърна енергия. Квантовите изчисления имат огромен потенциал, но все още се срещат сериозни предизвикателства. Един от основните проблеми е техническия напредък. Квантовите компютри са все още в експериментален етап и страдат от проблеми със стабилността, грешки при изчисленията и трудности при охлаждането на квантовите процесори. Разширяемостта също е от голямо предизвикателство. Сега квантовите компютри работят с огромен брой кубити, а за да могат да се използват в индустриите, ще е нужно да има много повече кубити с минимални грешки. Не на последно място, с нарастващата мощ на квантовите компютри идва и рискът те да преодолеят съществуващите криптографски алгоритми, което би могло да изложи на опасност чувствителните данни и комуникации. Квантовите изчисления не само предоставят невероятни възможности, но и поставят сериозни етични въпроси. Например, как ще се управляват личните данни, когато квантовите компютри имат потенциала да разбиват съществуващите криптографски алгоритми? Това поставя въпроси за сигурността на чувствителната информация и интелектуалната собственост. Също така възниква нуждата от ясни регулации, които да се справят с тези нови предизвикателства. Как световните лидери ще регулират квантовите технологии и ще гарантират безопасността на данни и комуникации. Тези въпроси изискват внимателно планиране и международно сътрудничество, за да се осигури етично и безопасно развитие на квантовите технологии.
Какво предстои за квантовите изчисления и четвъртата индустриална революция? Квантовите изчисления продължават да се развиват с бързи темпове. Очаква се през следващите години те да станат по-мощни и стабилни, което ще позволи по-широкото им използване в различните индустрии. Сливането на квантовите изчисления с други технологии като изкуствен интелект, автоматизация и големи данни ще ускори развитието на четвъртата индустриална революция. Това ще доведе до иновации в сектори като здравеопазване, финанси, производство и киберсигурност. С навлизането на тези технологии ще станем свидетели на голями трансформации в начина, в който работим, комуникираме и използваме ресурси. Квантовите изчисления предоставят невероятни възможности за ускоряване на иновациите и растежа в рамките на четвъртата индустриална революция. Те ще играят централна роля в трансформацията на индустриите, създавайки нови възможности както за бизнеса, така и за обществото. Едно е сигурно – квантовите изчисления не са далечно бъдеще, те са тук и сега. И тези, които ги овладеят първи, ще определят посоката на четвъртата индустриална революция. Време е да преминем отвъд границите на класическите технологии и да изградим бъдещето, което преди изглеждаше невъзможно. Благодаря ви за вниманието.